Ай, така да искаме Виленка! Не мога, не мога. Здравейте, мили хора, добре дошли в още един епизод на Шеф реагира на Hell's Kitchen. Сезон 4. Остават още само две реакции. Сега има 4 готвачи, но много скоро ще бъде и финалът. Така че в следната, за съжаление, видяхме, че Елена беше отстранена от шоуто. И аз нямам абсолютно никаква представа какво ще се случи. Но това, което искам да ви кажа, е, че изключително много ви благодаря, че се присъединявате с мен и че отделяте от своето свободно време. Надявам се да се забавлявате, както и да научите нещо ново. Нека сега да започнем с реакцията. 6. Дай! Готвенето е призвание, но и професия. То ни слага хляба на масата. То храни нашите семейства. Хората, които най-много обичате. Така е. Хората, заради които всъщност сте тук. О, да. Нас. Виктория. Да, шеф. Ти заради кого си тук днес? Заради сина ми, шеф. Освен сина ти, кой още е специален? Най-добрата ми приятелка и мъжа ми. Виктория. Да, шеф. Днес за теб е дошъл твоят мъж Емил! Няма да ви лъжа, това го видях преди в рекламите, но ако не го бях гледал, ще да се досетя. А именно те сега правят това нещо, което направиха и в предишните сезони, когато канят най-близките им хора и те най-вероятно ще трябва да готвят за тях през вечерната резервация също така. Мисля, че го наблюдахме това в втория сезон на Hell's Kitchen и тогава реагирахме на сълзите на Никола и на Тихомиров и на... Абе, абсолютно всички, на Светлана, ако помните и ние. Така че малко го промениха след това, когато им изпратиха кутии най-близките хора в следващия сезон, именно на Цецо, на Реджеп и на Атанас. И те трябваше да готвят с продукти, които им бяха пратили най-близките, така че сега очаквам нещо подобно, щом са ги извикали там. И вероятно победителят ще има като за награда цял един ден да прекара с тях, но няма как да знаем, ще първо ще реагираме на всичко това. Огромна подкрепа да знам, че е зад мен в този момент, който ми е най-трудно, в който ми трябва последен кураж, за да издържа, за да стигна до края. Много ти обичам. Извинете, че... Всяка година цивра на този епизод. Ужасни сте! Извинете, че... Шам, развети имеча на шеф Ангел, фей! Мама, хубавото. Се гордеем с тебе всички. Браво! И в снощ сънувах, че ме се обажда. Нямам повече салфетки. Разбиви, Леско. С баща ми винаги сме били рамо до рамо. Когато той е до мене, аз се чувствам много силен. Леле, това са наистина доста емоционални моменти. Аз не мога дори да си представя те как се чувстват в този момент. Николай се радва на компанията на баща си, на неговата подкрепа, разбира се, за Валентина е дошла нейната сестра, на Камен подкрепа оказва в момента майка му и за Виктория, разбира се, е дошъл и нейният мъж. И допълнителното нещо, което искам да отбележа, е, че те носеха по една кутия с тях, когато влизаха в... тази столова на Hell's Kitchen, така че аз очаквам наистина сега тя да са донесе някакви много вкусни и много специални продукти, с които да готвят готвачите днес. Шефс, както видяхте, роднините ви не са дошли с празни ръце. Всеки от тях ви носи скъпоценен подарък. Подарък, който ще ви даде крила. Любимите хора са ви донесли колети, любими продукти вътре с тях. Продукти, които те свързват с вас. Светлана, какво си сложила в кутията за Камен? Заешко месо, защото за мен то е моето зайче. Патишко магре и патишки дроб. Оха. Свинско месо, зеленчуци, кайман. Кефал, аспиржи, ядки, лимонче. Все любими и за мен неща. Страхотни продукти. Всеки един от тях мисля, че сега, когато надигне съдържанието на тази кутия, ще остане доста очарован. За Валентина единственото, което смея в момента да отбережа е, че тя преди готвеше се свинско. Помните ли, когато грабнаха своите черни курки, шеф Ангел беше доста разочарован от това, което тя сътвори. Леко сухо свинско, заедно с, мисля, че беше пюре от броколи или пюре от целина. Абе, нещо там забравя какво беше, доста безлично, така че сега отново и се пада да готви свинско месце, като няма как да се повтарят, разбирате ли? Там има някакви други танкажи, които се случват в такъв смисъл, че не може всички да имат патишко магре, не може всички да имат и там, да речем и телешко, ако някой беше донесъл телешко, така че се повтаря както от предишния сезон, когато реагирахме. Винаги има едно но. Няма да готвите вие. Ще готвят мама,
татко, кака и зетко. Майко. Вие няма да пипате нито храната, нито печките. Залогът е най-ценното нещо на света. Време. Времето. Много ги знам понякога. Победителят ще прекара остатъка от деня със своите близки. Имате 60 минути. Благодаря, шеф. Заше. Готвим. И готвим, разбира се, цял час им даде шеф Ангел. Боже, отново обърнах това дневно предизвикателство с главата нагоре. Въобще не го очаквах, честно ви казвам. Защото в предишния сезон, какво ви казах, тогава Цецо, Наско и Реджеп готвяха с най-добрите продукти, с които разполагаха, от тези пратки именно говоря, и нямаше ги техните близки. Те им оставиха просто пратките и си готвяха. Разбира се, няма как да очаквам най-доброто от тях. Исках да видя как те готвят, но и това става. Сега няма да има елиминации, няма да има нещо нали, супер важно, което да се случи за този, който се представил най-зле, имам предвид. Ами просто победителят ще прекара повече време с най-близкия си човек. Така че нека да се насочим и към готвенето от техните близки хора. Ще бъде голям филм. Ще правим едно полупачко магре с сос от гъши дроб, чътни и моркови в темпура. И така? Да. По-леки, по-леки. Не искам толкова много да влиза в кожата. Добре. Аде. Маслото искам. Невелинка, събуди се. Темпурата земи. Ай, той тук е. Да ме говориш на български. Темпурата е това. Добре. Това е на български, не е на китрески. Тя е само 11 месеца по-голяма от мене и съм стопила много давна разликата, пък и ръста не подава аз да съм шеф. Тя Валентина толкова добре я нареди, но и Николай ще прави някакви моркови темпура, беше казал, и сега Валентина отново залага на някакви зеленчуци, които ще темпура. Вижте, какво няма абсолютно нищо лошо в това. Аз разбирам те защо го правят. Не искат да осложняват прекалено много рецептите. Класиката. Просто видяхме как Крис кросва падешкото магре по кожата бащата на Николай. Видяхме и как транжира на камен майка му това заешко. Нищо сложно и аз така бих направил. И сега като се замисля, понеже не ни дават кой знае колко от готвенето в момента, с един голям пакет, между другото, сестрата на Валентина и сипаше червени пер, се зачудих, тя ли го е донесла този червен пер, на хелски червен, той червен. Много странно ми беше, защото не е сложен в някаква кутийка, отдалечава се от темата. Това, което иска да кажа е, че не мога да се представя да готвя с своите родители. Просто ще ми е много странно да давам така инструкции на майка ми или на баща ми. Но мисля, че все пак бих се справил окей. Айде бе, мило, живни малко бе, като те гледам как го държиш, той нож ми идва да го фане, да филетирам и рибата и тебе. Как увеличиха кадъра обаче? Не. Аска. Браво. Да сипам. Да, 10 грама. И се дърпай. Не, повече сипай, сипай. Дръпай назад. Дръпай. Айде. Айде. Просто така. Малко олио, малко. Не се режи така, бе, умофри. Да, и аз това ще да спомена. Просто за стота от секундата не знам дали се видя на камерата. Аз подскочих така леко, защото беше хванал лимоновете така, не мъж. Може би от притеснение, може би от нещо друго, не знам какво е. Но когато прокара така ножа, си казва, моля те, пази палеца отзад, защото това и на собствен гръб съм го изживявал. Но както и да е, правилният начин, разбира се, е така да се сложите ръката, за да можете, когато прокарате острието през лимона или портокала или каквото и да там друго нещо, да мине като хората. Колеси ми сестра направо, какво ще направи, не знам. Давай. Така, кръгче там. Шест. Да, се. Остава ви последна минута. Да, следвайте. Стажи. Аре бе, човек, за петайка трябва да стане. Не мога да празвам. Абе, пръкни и тук вътре. Аз не мога на този етап обаче да дам абсолютно никакви прогнози. Те готвеха такива неща, които ги даваха за откъслично време. Тоест, не знам какви сосове се използвали. Долу горе някои въглехидрати ги видях, протеините, разбира се. Наблюдавах патешкото магре, наблюдавах също и заешкото. Може би малко по-силен загар и на сухо беше върху това заешко буче, отколкото беше нужно. Но не знам, сега шеф Ангел ще изкаже също мнение. Така че може би да заложа на Николай, защото той имаше такъв протеин, който стига да изготвя medium rare или дори medium. С долу горе вкусна гарнитура и подходящ сос. Тогава ще бие и филето, и останалите неща, освен ако тия не са на едно още по-високо ниво. Така че нека да видим. Имаме чатни от вишни без лук този път.
зеленчуци темпура, суприм от портокал. Имаме сос от гъши дроп, вино, вишни и портокал. Страхотно е, страхотно е на визия. Аз нямам абсолютно никакви забележки. Патешкото магре изглежда сочно. Може би за, по мое лично предпочитание малко по-кърво да беше, но мисля, че за шеф Ангел това ще е супер. Соса стига да е балансиран на вкус. Мисля, че действително доста си подхожда. Единственото, което мога да кажа за темпурираните зеленчуци е, че се е справил идеално човека. Нито прекалено дълбока темпура, нито прекалено тънка, така че не се виждаме точно на определени места има тази панировка. И какво ви казах, не че е най-лесната чиния, но тази, която предразполага да направи може би най-силно впечатление, когато всички неща са екзекутирани както трябва. Патисата е приготвена изключително добре. Благодаря, шеф. Сочна отвътре, хрупкава кожичка отвън, добре овкусена, добре осолена. Тази темпура е чудесна. Сигурно, защото ми сервираш честичко. Какво ви казах? Какво ви казах? Само този сос от гъши дроп леко разваля семейния портрет. Седи леко блудкав. Липсва му вкус. Иначе, респект. Блестящо изпълнение. Браво, момчета! Супер, ами аз не мога да се надявам на нещо по-добро. Ако един от моите родители беше сготвил такова нещо, просто щях шапка да сваля и да кажа: аз съм горд, аз съм щастлив. Оставане да видим какво ще сготвите, какво са готвили останалите три двойки, така че за сега мисля, че Николай е доста добре държи първото място. Кефал по два начина. Единият е с хрупкава куричка, другият темпура, полента от сладък картоф, салца от аспаржи, темпура лук и чипс от кожата на рибата. Вътре има яйца, масло, мляко и копър. Кой от двамата готви? Той. Емиле, до година по това време, сезон номер 5. Окей? Окей. Okay? Добре. Рибата е супер. Виждам различни техники. Видимо, не си си губил времето 3 месеца. Единственият проблем е филетирането на рибата. Имахте кефал. Голяма риба. Даш. А филетата тук са като от цаца. Супер! Аз очаквах да видя, между другото, малко по-големи парчета от тези аспержи. Все пак, знаете, това е любимен зеленчук на шеф Ангелов. Но и така стават на сал, са приготвени. Т.е. на малко по-дребни парченца. Не знам дали сега Вики пое в класирането, но ще ми е интересно, разбира се, и да реагираме на останалите двама. Три различни текстури от свинско. С каймата направихме пълнене на гъба, с също така крокет от каймата, свинско бонфиле с пюре от картофи и чушка, също така сотирани броколи, топла салата и доматино-сметанов сос. Доматино-сметанов сос изглежда върховен, а това, което още от самото начало държа да обережа, е, че свинското не изглежда сухо. Свинското изглежда по-добро от това, което Валентина беше сготвила, която ви споменах още първия път там за слабото ви представяне. Така че според мен нейната сестра доста усилия е хвърлила и гъбата ми е интересна като идея. Това с кашкавалчето отгоре, не може да се пропусне, но както и да е, така се решили да го направят. Крокетата, бомба, и отново има броколи, отново има свежи зеленчуци и разбира се, най-важно ще бъде това свинско. Хубав розов цвят свинско. Всичко е изключително вкусно. Зелето, толкова добре овкусено, не е презготвено, лек крънч. Броколите, без забележка. Свинското, вау. Пълните гъби с мляното месо. Съвършенство. Тези крокети от кайма с тази хубава панировка отгоре е абсолютен съвършен завършек на чинията ти. Соса, пюрето, шапка долу. Браво, бе! Благодаря, шеф. Най-силната чиния до момента, мисля, че Валентина току-що си осигури първото място, освен ако Камен е изготвил много по-вкусно ястие, т.е. неговата майка ни е изготвила много по-вкусно, така че нека се насочим към неговото заешко. Няма търпение, ама то просто се видя и сосчето се видя, че с правилната консистенция стига всичко да беше окей на баланса и свинското беше топ. Доста ще му е трудно на Камен. Заешко буче, заешка плешка, пюре от грах с моркови и чесън. Сос от бульона на заешкото, целина и ябълки, с които приготвихме заешкото буче и глазирани моркови и ябълка. Заекът е сготвен без забележка. Пюрето е право в десетката. Сосът довършва ястието феноменално. Чудесна идея за комбинация от целина, ябълка, морков. Благодаря, шеф. Камен, Светлана, направили сте топ ястие. Благодаря, шеф. Благодаря, шеф.
Ами най-добре, като ще се справили последните двама участници, именно Валентина и Камен. Не очаквах шеф Ангел в толкова да го похвали и него. Нищо не казал в начало там за студентите зеленчуци. Мислех, че там ще има някаква уловка, но нямаше, всичко му хареса. Нека да видим какво решение си пак ще вземе той. Сестрите! Валентина, Ивелина, Либе Швестехен. Хайде, Либе Швестехен. Браво. Благодаря, колеги. Валентина, Ивелина. Да, шеф. Отивате да се радвате на хубавото време. Обядът е от мен. По една голяма немска бира има също вътре. Благодаря. Валентина. Да, шеф. Да знаеш, че съм поканил и цялата рода. Мъжа, детето, всички. Да, е. Обичаме, шеф. Благодаря. Момичета, хубав ден, ще видим по-късно. Благодаря, шеф. Ясно се предполагах, че Валентина ще спечели. Сега, Милифоро, освен ако няма нещо на какво по-интересно да реагираме, предлагам директно да се насочим към вечерната резервация и да видим кой ще... Не знам също дали тази вечер някой ще напусне предаването, но не знам наистина какво да очаквам. Може би ще има номинирани. Те първа ще видим. Шефс! Да, шеф! Тази вечер ви чака резервация като никоя друга. Днес ще готвите срещу 4 черни куртки. Аплодисменти за черната нинджа от Бургас. Талисманът на Hell's Kitchen 2 – Пецата! Бронзовата медалистка от Hell's Kitchen 1 – Светкавицата Светла! Аплодисменти за тихия убиец Тихомиров! На Николай, брат му! Действащият шампион на Hell's Kitchen – Il Grande Chef Реджепо! Благодаря. Технически погледнато обаче, Пецата не беше спечелил своята черна курка, но няма проблеми, каквото извинение да измислят, за да го върнат обратно в шоуто. Аз ще го приема, защото той е такъв уникален образ. Нека да се насочваме и към началото, вече нямам търпение. Резервацията печели отборът, който първи издаде всичките си поръчки. Очаквам вашите предложения за амюзбуш от остатъци от всяка кухня. Имате 15 минути. Готвим! Трио партизани. Имахме едно малко пресенче, което трябваше да използваме. И има вътре всички. Има кожичка, да. Има и пилешко. Майонезът е вкусна. Соса също. Хубава идея за солта. Дава текстура. Лично на мен ми харесва. Не съм убеден, че гостите ще се впечатлят от ушички. Оставам решението на вас в този случай. Искаш да сервираме уши, ногти, да, копита? Шеф. Ти? Да, шеф. Ти? Да. Ти сигурен си в комплимент? Шеф, никога не са пробвали с кироши. Със сигурност. Значи сервираме уши, ногти и копита. Да, шеф. Не нормалници. О, харесваме как шеф Ангел обаче каза нормалници, защото това е нещо, което вие може да си позволите. Когато имате достатъчно доверие, достатъчно, как да ви кажа, самите хора, които идват в вашия ресторант, нали сега не е задължително да е Hell's Kitchen, ами те ви имат едно такова доверие, разбирате ли? Изгражда се просто взаимно доверие, че ако им поднесете нещо, дори ако трябва да се връщаме назад, онзи биволския пенис или какво беше там, дето трябваше да приготвя именно Емо, който след това пък непосредствено стръгнал предаването, тогава, ако ви го сервирате това като амюз буш, стига да имате достатъчно доверие на човека, който го е изготвил, може би ще го пробвате. Пюре от грах, тартар от сьомга, каперси, кисели краставички, чипс от портокал. Той е жестока идея. Браво. Не сте раздясали. Това ми харесва. 20 бройки, 10 минути. Първа поръчка. Даши. Два пъти вите от тонато, едно ризото, лимец, пиле, една меланзаня, пармиджана. Даши. Поръчката е за випа. Даши. 10 минути за стартерите ви дам. Основните. Да от леща, без кокос, Виктория, знаеш, два пъти телешки дроп, един Уелингтън сьомга. Готвим! Първа поръчка, вип. Три пъти вите от тонато, един тамаго маки омлет, един фалафели. Даши. Основните за по-късно. Три пъти Уелингтън сьомга, един да от леща, един телешки дроп, един 50 кебабчета. Даши. Направим обаче много голямо впечатление, че при ветераните на станция Месо и Рибе е застанала именно Светла, а Реджеп е на стартери, Петко беше, мисля, че на гарнитури, а Тихомиров на сосове, ако не се лъжа. А за настоящите ни претенденти, Камен е на гарнитури, Валентина е на сосове, Ники е застанал на месо и риби, а разбира се, Виктория остана на предястия, така че аз очаквах, може би, Реджеп да е на станция месо и риби, но както и да е, просто защото тя е малко по-отговорна станция от другите, но ще видим как ще се развият нещата. Нова поръчка! Едно ризото, лимец, пиле, едни фалафели, едно тамаго маки омлет, за по-късно два пъти карбонара, капелини, едни бересе, кебабчета. Готвим! Нова поръчка! Два пъти тамаго маки омлет, два пъти ризото, лимец. Готвим! Даши. Шеф, спрете работа! Елате всички тук! Сурово пиле!
Салмонелът на най-безобидна болест. Имай го предвид. С какъв бульон се прави ризото? Какъв? Топъл. Защо? Да не спре готвен. А ти защо готвиш със студен? Ами, сгреших. Ма не можеш да грешиш на този етап. Грешаха тия, които тръгнаха преди вас. Така е. Вече не можеш да грешиш. Вече всяка грешка се плаща скъпо. Когато готвите нещо такова и трябва да се редуцира и да поеме от самата течност, самата течност трябва да е също с правилната консистенция, на правилната температура и с правилния вкус, за да може да не се редуцира прекалено много и за да може да не се готви пак прекалено много, докато се поема от самото вариво. Защото, например, ако ще правите една обикновено ризото, да речем, и го подправите с пармиджано, класическо ризото, просто си представете крайна масълце на края, тогава, ако прекалено много редуцирате своят бульон, така ще ви е на вкус и самото ризото. И вие искате, както преди много път сме затвърждали, в една малка касеролка или каквато е там, когато имате подръчна или пак някаква тенджерка, да сложите оръчето, да го запържите и да сложите достатъчно бульон, за да покрие самите зранца. И енергично да го разбърквате на всеки, например, половин минута или една минута най-много, за да може равномерно да се готви всяко едно зранце. И това е идеята сега, когато Камен използва по-студен бульон, то ще се готви, обаче ще поеме повече, отколкото да се редуцира, когато е по-горещо. Това е цялата логика. Камен, ела тука. Шеф, спрете работи. Да, шеф. Не. Успе. Това прилича ли на ризото лимец? Не. На какво прилича? На трица. Виктория. Лаш. Валентина. Да, шеф. Да го издам ли? Не, шеф. Ти ще го пробваш. Може да бъде вкусно. Какво ти става, бе? Не знам какъв е бил проблема. Сега на Камен отново му чуваме името, за съжаление, втори път подред. Мисля, че ще превъзмогне тази пречка, но въпросът е какъв е проблема. За сега ли не казват, само той си знае. Надявам се просто да се подобри максимално бързо. За Камен третото ризото е като тройка от тотото. На късмете, ама не съвсем. Течно, течно е. Не става тая консистенция. Каква е тази чурба в ризотто? Кажи ми. Кажи ми, с какво го монтира? С крема сирене и сметана. Погледни, чурбаляк. Това няма никаква текстура. През готвил си млечните продукти, те се пресекли, затова си като вода. Да, вижте отстрани лъщи. Просто той шеф Ангел като го сипа на пота и видях едни бели петънца отсред. То трябва просто да го поеме, разбирате ли. Трябва да е хомогенна смес, хомогенна консистенция. Просто да има нещо, което да е като спойка, като кремообразно. Не е толкова лесно, колкото ориз, например, да готвите като ризото, но все пак методиката е абсолютно същата и не знам какъв е проблема на Камен. Трябва малко да се съвземе, да се успокои и да поеме дълбок въздух и да издиша. Аз все още не знам какво ще се случи между другото. Ще има номиниране тази вечер или директно някой ще се тръгне. Мисля, че не споменаха, поне аз не съм чул. Ще разберем, но му стискам палци на човека да остане. 3-0 за ризотото. Първата поръчка, още буксуваме на нея, не можем да я издадем заради мен. Реджеп! Знаеш какво да им кажеш, да ги мотивираш? Накъсай ги. Даваш пак, докато ти се получи. Брат, 3 месеца си тука. Не може това да се получи, разбираш? Да. Кеф ризотто. Ризотто. Само с крема сирене само. Дръпна го. Това няма как да казвам. Добре, ще дам. Камен, вкусно е, но това не е текстурата. Това не е текстурата, човек. Погледни го. То е насипно. Не е кремообразно. Ако е кремообразно, ще се разтича. Сега шеф Ангел може би той ще удари едно рамо. При това Реджеп ги надъхваше в склада, защото шеф Ангел го извика и каза, виж кога аз не мога, помни им ти по някакъв начин. И аз веднага разбрах, че нещо не е наред с това резото, след като шеф Ангел опита с лъжицата и отново я вкара вътре. Тоест, когато за втори път опита, аз вече знаех със сигурност, че нещо не е наред, но просто не ни даваха по-близък кадър, за да видя точно. Какъв е бил проблем с консистенцията? Имам лоши предчувствия за Камен. Чудващи дори за мен, първите поръчки излизат от червена кухня. Два пъти дамаго маки омлет, два пъти ризото. Кой ще вземе станция гарнитури? Аз ще почна, той да почне сосът. Ела, не се кри. Ела. Реди, вкари друго. Няма да коментирам начин по който си ги изпекла, защото е скандален. Това не са 50 кебапчета. Това са едни сръбски ощипци. Това не е фино спляна кайма, а е кълцаница. Ерики, баб, ще ли мога да правиш? Не, че? Не можеш. А, не, мога. Да видя. Виждаш ли разликата в текстурите? Да, шеф. Ето, бръкни вътре, ще го сетиш. Една и съща рецепта, едни и същи продукти. Да, шеф. Вижте как седи сега. Не,
пресечено, няма бяла като супичка, където вика чорба, там ще е в ангел, всичко беше сгъстено като хората и не е прекалила Валентина, за да стане пък и на някаква голяма буца, някаква голяма топка. Както и да е, всичко е 6, Светла допусна една грешка там при кебапчетата, което аз малко се засмях, защото някак си ми е странно, когато той се кара на ветераните, той справи някакви забележки. Просто не смех виждал толкова много време и те се още готвят страхотно, разбира се. Сервис! Наскоро поръчката за VIP-а най-после. Основите за тези две поръчки са два пъти карбонара, капелина и БДС кебаб, ще слагаме ги веднага. За VIP-а, да, от леща, два пъти дроп, един Уелингтън. Имате 15 минути за всички основни. Без да ги пробвам, ще ти кажа. Първо, че са препечени. Второ, че не са изпечени както трябва. Напукали са се. Абе, верно ли сте толкова зле, Ники, бабче не мога да направите? Може ли, че? Колко порции имате издават? Една. От един се помоли да ти ги дадат. Не се смей, не е смешно. Не сте си проверили заготовките, питах ви три пъти. И докато в червената кухня на ветераните им трябват три кебабчета, в синята младата гвардия е само на два компонента от победата. Няма значение дали сте ветерани или не. Жив Ангел се държи по абсолютно един и същ начин с всички. Ето видяхме, че той дори се жегна, когато за втори път не му дадоха кебабчета, които са окей. И Светла тя там вече не е претендент. Тя мога да си прави долу-горе каквото си иска. И между другото взема много участие в на кафе, заедно с Никола, мисля, че съм го виждал няколко пъти. Наско със сигурност той доста често взема там участие. Така че все едно на нея пее песен, какво ще се случи тази вечер. Но разбира се, не намеквам, че тя не се раздава, както и останалите между другото. Просто е доста, доста различно за един отбор спрямо другия от към залога. Червени! Готови са! Къде са? Готови са! Даваме! Паса ви е празен! Сервис! Матч е приключен! Край на играта! Остава само десертът. А днес той ще е изненада. Тази вечер десертът на Hell's Kitchen е... пържен сладолед. Доста нестандартно, това нещо не сме го виждали преди, като изключим онази вечерна резервация, когато те трябваше да правят креп сюзет. Боже господи, тези палачинки. Аз мисля, че това беше долу горе и нарочно, въпреки че не се справиха доста зле. Шеф Ангел го обърна на сладкарничка. Но както и да е, сега отново члева ще им направи една демонстрация между другото, как да направя този пържен сладолет. На мен ще ми е много интересно да го видя. Никога не съм приготвил пържен сладолет, така че не мога да ви кажа от собствен опит как се прави. Може и да се разробим онлайн, но предпочитам да реагираме на техниките, които ще прилага и члева. Леле, шеф Чилева, колкото пъти ни покаже някоя демонстрация, всеки път ни е късмет. Много бързо изгаря. Питахая. Ягоди. Драгонов плод. Грозде. Боровинки. Сладолед е готов. И завършваме с вишнево коле. Да, да, шеф. Мега да кажа, то нямаше абсолютно нищо. Сложа овала го в доста, доста филетирани бадеми. Не видя да слага нещо друго преди това. Имаше една огромна топка сладолед, която веднага в заградата мазнина тя изпържи, предполагам, за около минутка, колкото... Не, може би минутка ще е много. Бе, зависи колко ви е заграта мазната, просто за да се смени цвета на тези филетирани бадемки, след което го извади и всичко е готово. Ще ме е интересно, аз да го питам някой път вкъщи. Оставете и вие коментар, ако някой сте го пробвали. За сините! Една, две, три, четири! Сервис! Една, две, три, четири, пет! Още пет чини! Сервис! 11-та чина! Виктория! Ела тука! Свинщини по канта, не искам! Да, шеф! Сервис! Две! Три! Четири! Браво! Хванахте ритъма! Така! Като машини са, като машини са, не че и другите не са като машини, но виждате, постоянно Тихомиров ми прави впечатление също в тази вечерна резервация. Речето не го виждаме между другото толкова много. По-малко кадри ни показаха с него, няма проблеми. Вече ви казах долу-горе как за мен поне протече тази вечерна резервация. От кадрите, които споделиха, така че Тихомиров забърсва всичките кантове и, нали, подава чиниите, скача от една станция на друга и доста се занимава с плейтването и сега почиства също. Абе, доста добре смазана машина, са няма какво да се лъжим. 12 на 14! 11! Сервис! Последна чиния! Да, да. Имаме бонус 16! Коя си избираш? Валентина, как вика пак като тарвана! Браво, издавахте 15 топчини! Поздравления!
Благодаря ви, че се отзовахте и се раздадахте. Вие сте доказателството, че всички от Hell's Kitchen сме едно голямо семейство. Но това не беше най-трудното тази вечер. Очаквам ви с двама номинирани. Доста интересна вечера на резервация, но очаквах това деталче, разбира се, и с десертите. Какво друго да ви кажа? Беше забавно шоуто, сега остава да разберем кои ще бъдат, разбира се, и двамата номинирани. Николай, да, ти правиш грешки. Много грешки. Правиш ги. Но ги правиш, докато ги поправиш. Камен. Да, шеф. И ти правиш грешки. Хубавата новина е, че правиш по-малко грешки от Николай. Лошата е, че днес не успя да ги поправиш. Как беше? Николай. Да, шеф. Върши се в строя. Благодаря, шеф. Камен. Да, шеф. Свали куртката. Горе главата, момче. Ти завършваш на четвъртото място в Hell's Kitchen. Аз знам, че ти си чудесен съпруг, приятел и баща. Знам го. Знам, че си мъж на място. А след тези 3 месеца заедно с мен, знам, че си и по-добър готвач от преди. Благодаря. Много по-добър. Силни думи. Жалко наистина за Камен, но според мен той е наистина много добър готвач и много научи там, също както Мел, до някъде смея да твърдя. И всичко се задейства обаче сега по план. Виктория заедно с Валентина и Николай ще се изправят един срещу друг в следващия епизод. Разбира се, финалът е едва на 2 епизода от нас и, мили хора, аз нямам абсолютно потърпение да реагираме заедно на именно тези епизоди. Надявам се вие да имате прекрасен и много щастлив ден. Ще се видим много скоро. До после!